Полицайите на вратата ми излизам с томахавката, те са отред. Ти си нормален. Ко са ми нормален? Тя музиката спира и без това аз лягам. Колеги, коя лична карта ви ме проверихте 20 пъти? То диригент. Че полицайите са на вратата, ма. Здравейте. Здравейте, ходи и излез по цици. Супер, вие как? Тръгнах додолу да отивам до дилъра, те полицайите са на вратата. Той дилър е тръгнал. Дай си личната карта, Тимо. Ще излезам с братата. Полицайите, да. Ще не мога сам. Ще не братата да отпусна. Полицайите ме кажат. Тук съм, бе. Чай, че не мога да намеря толкова много проверка, значи книжката. Колумбийката са ми дал 6-дневни часовника. Трябва да скриеш тази. Не крия, тя си е легално, не съм се вкъщи, че ти си ми на гости. Не е брада, а? Това са томахавка. На нарчи. Кое да го оставя? Кой ще кажеш? Добре, да има ли долу някой нещо мафия? Добре. Пуснат съм за издирване или какво значи? Оставям го, че е друго. Телефонът е в имота. Частна собственост. Кой е колега? Не знам. Не. Колко караш към се лъчи? Няма да идвам. Искате да ме вземете ли? За какво съм ти? Казвам ти, че музиката спира и без това колумбийката той имаме, часовника и тигата тя просто... Не става въпрос за мен, да знаете. Не, тя е изчуластрена, виж емоционата е изкривена от балони. Не излизам от прага. Аз да Никъде няма ходиш, че удари съм. Само да не ми падне кърпата, че... Коста, няма ли музика сега? Музиката се спира, че няма да предприеме. Това не е последния ден, 11 часа чекаут. Няма, морвито аз си плащам сега, старците се оправят. Мен утре му изчаткат от марокканската мафия и жилетка. Добре, аз съм сброила жилетка, ти нямаш, аз имам, не знаеш. Нямаш. Моята е по-хубава. Казвам ти 3000 евро е ваш цел, кой ще иде. Норmal бизнес. Дано не си от Пето районно, колега, бъди се в София, тук са по-добре. Да, Пето районно, али брате, ще ги чакам. Добре, чувствайте се, проверим. Тест не ми, знаеш колко паспорта ми в Пловдив и сипаха на Макс Файт и ми фъкна и паспорт. Червеният паспорт е в районното. Джуджето е изкочи в гръб, нищо не си подлезе да е сен, виж и глезе на лама, хладко. Тъй сега отива ми пускаме жалбата. Глезе на я, виж бе. Мина през нея педерата ме изсипа в това. Ти видя клипа? Пред Делта Гард и полицията после гонили Васки сега. И вече за мен, защото ще го притрепят Делта Гард го охраняете и така 7 човека. Да. Как говориш, все едно той ти гледа клиповете човек и 100% все едно... в патрулката, нали гледам патрулката, като минава и пускат буркана. Кажете честно, гледате ли му клиповете, ама честно. Колега, нещо, заради вас дилъра избяга. Сега слив да взема материал, курвата искаше да се друса, заради вас сега няма да взема материал. Не, тя курвата колумбийката се къпи в момента до сега и бах. Иначе и на мен така ми говори, ама днеска си тръгвам така, че... Тя до сега слуша и глупости. Аз си тръгвам след малко, аз съм събрала багажа, даже мога ме закарате, ако искате с патрулката до нас. Слушай, чуди колумбийката как свършва, докато е на работа. Не ме интересува. Можете ли да ме закарате с патрулката до Нова Иска? Ти дори полицаите не те искат. Пак ти прескърбаната кула. Не ме искате в четвърто на държака. Тихо за музиката. 24 часа. Ще изкочи по хавлия, видя ли? Добре, обаче, това циканчик от медиите. Имаше в четвърто, знаеш какво? Един твой колега ме хвана за циците в четвърто. И ми вика да видя дали са истински. И аз викам, че няма право такава. Боже, направо ми знам. Даже аз му Спираме музиката, спира така, иначе аз лягам. Плюс това нещо, 200 евро ми струва вече манек, дал съм 6 евро. Да, и часовникът ти така колко е часа?
Те сега нарочно искат да ти прецакате банк. Не, те го прецакаха 6:30. Обаче мен ме кефа. Да. Брат, ако ще докараш ли един бабич с патрулката, ще направим, че не сме такова. Ще оставя пък не подкуп. Бабич едно вино, ако искате и вие ще пиете и ще такова. Ще почерпя полиция, защото се в София не е проблем. Али, брате, един момент. Ке паса? Тя се скри някъде. Диана? Диана? Донде está? Те ли бъдат? Тя да ми скочи в Ще багажа сам да знаеш. Добре. Вече това беше за капаките. Викаш комбийките 6 евро, се беше другата стая. Чакала събира багажа. Тя ще събира багажа. И сега се бах на главата. Той ще се събира неговия сам. Аз му съм си го събрала вече. Че някой ми звъни. Докато полицаите ме проверяват, аз продавам сакове на червеното. Бах ти живот. Да. Да. Да, тя се да. Добре, че. Да, айде. Момчета, няма никакъв проблем, това е просто една музика, запишете данните, са махаме и приключваме с музиките, няма повече проблеми. Да, все пак е работно време, 6:15, дъртите стават за минат на работа, който е пенсия се запуква, сбирите. Аз трябва да лягам и аз имам много важни срещи делови утре и това на това. Не пристъпвай прага, ще вземат и ще закарат в полицията. Да ме вземат. Те нямат право да влизат аз с вече нямат съм била заповед от там. съдия. Да, знам, нямат заповед за обиск, не съм тъпа. Мокнима Миндил. Ти като цяло е престъпление, че изобщо се пъкнала на тази зла земя. Не е за да проверя полицията. Да, гладен съм и слушай, 200 евро на час го убих, какво прави се ти с тях, аз пием да я шибам. Какво прави с който си искаш? Затваря ли да оставят документите в тях? Колеги ще ги вземе вътре, да знаеш. Утре ще ги вземе. Тук остави телефона си. Нищо не мога да остане, мога да ми заповядаш, аз съм си вкъщи, вие сте на проверка, това са пълни глупости маняка. Да, ако ще нещо ще правите, ако ще влизате на взлом, не сипвайте ме, после ще оправим Люботаков адвокат. Да. Влизам 600 евро съм дал, нито полицията ми дава пари за курви, нито нищо, на мен ме омръзна. Това е терор. 10 пъти за 5 дена, той не отиде, занимай си моят милко педара за деца и бе, пици с кристали и това онова. Да, не са глупости. Това копели, хойрови, гробови, ще му иба майката, вади ножки на камера. Дайте ми документи, курвата е 200 евро на час, 300 евро на час. Не ме бърка колко евро на час. Те бърка обаче. Аз идвам тук. Ти идваш тук, проверявай и тръгваме. Снимай личната карта във Свърша работа и тогава. Окей, ти си знаеш, обаче няма да набутваш 200 евро на Ама не ме бърка ако знаеш как се изкарват, добре, чао на някъде. Айде. Документите утре ще да ги взема. От кое район кажеш си? Да. Би се взема някак. Ти взели си личната карта, тя ги заключих отвън. Аз си дах книжката. Утре ще я взема. Добре, май ще ми трябва книжката. Няма да трябва. Ще бъде четвърто. Те да ще правиш някакви други. А почваш да му трееш, пак ти си от Бургас, те ли? А почваш да му трееш и ти. Да. Аз съм полицията, не съм. Ти си от полицията, знаеш къде си ми на гост. Ми трескаш вратата. Да, не да ти тряскам вратата, никой не те е поръчал. Никой не те е поръчал маняк, никой не те е поръчал тебе. Нищо няма да си взема, връщай ми документите, бе, брат. Връщай ми документи, вади пистолета и ма гърми, айде. Генгста ли си много? Връщай ми книжката и дърпай от тук, ще звънна сега на Люботако, ще го побърка. Викай ми екипа да ме арестуват тогава. Ще дойдат ли? Ай, викай ги. Да влизат злом, ай, викай ги. Ай, като си много генгста. Ко правиш, взеш ми книжката, върни ми документите. Върни ми документите. Бързо каза. Аз съм закона в тая държава, няма ми го трети тук. Идваш тук, докато се забавлявам и такова, музиката долу. Разбираш ли? Техномаркет на Певски, като взима пари 500 евро за GBL. Разбираш ли? Няма ми такова, защото почна да ми писва от вас, казвам честно. Ще ми прави номера, тук ти ще си взеш книжката, маняк, осъзнай се какво правиш, защото има такива като тебе в Бургас, ще издадат дърветата. Вече ми писна, разлеш, аз съм по хуй тук и такова, разлеш, направо ми писва от вас, връщай ми книжката и ми се махайте от Airbnb-то и от всичко. Никой престъпление съм извършил, 500 проверки са минали дрегери-мрегери. Разбираш ли? Идваш ми 5 часа сутринта на главата.
Ма спазвай малко законите, разбираш ли? Спазвай ги. Когато ме наскачат на Макс Файт, отиди и разследвай. Когато Джуджей изкача с 4 човека, отиди и разследвай. Разбираш ли? Не да мисля такова ти. Когато запукват путката пред полицаите, ходи и прави нещо като бе жени. Няма сигнал на 112. Кой подава сигнал на 112? Кой подава сигнал? Аз не съм викал, не съм поръчвал мъжки ескорт, не ме интересува, влизам вътре. Никой не съм викал. Някакъв датак не ме интересува, изхарчил съм 500 пъти повече пари в тази държава за 2 месеца от тия хора, разбираш ли? Аз пълня хазната на тази държава. Дайте ми документи и ми писна. Когато прецените ви? Коя районно кажеш си? Как са ти имената, легитимация? Кой? Началото го казах. Ай, чао. Четвърто районно ще дойда утре, ще ги взема да знаеш. Утре идвам да ги взема сутринта. Заминавам за Пловдив. Малко слушаш и се успокоиш малко. Няма да се успокоиш. Просто ме набутвате човек, аз ти го обяснявам като нормален човек. Не ме разбираш. До сега бяхме приключили. Окей, давай прави го. На един таблет си, брат. Давай прави го и да заминавам. Да, до сега 6:30, ебах ти улите работи. Музика няма, вече стана 30 минути. Имаш по-важна работа, курви, простудят и сводници се ръгат с нощи София де Жанейро. Дай. Не съм викал да се карам и нищо, просто ти казвам, че направо това е... ти не слушаш. Ма как да ви слушаме? Ние сме... Аз не мога... Това е най-тъпна проверка. Аз на видео съм проверен 500 пъти. Всички ме знаят кой съм, пестен диригера, при 2 дена съм правил диригер на Доро. Еба си филмите, брат, 2 часа диригери, плюки, стрюмки, кавали правя на диригера. Аз ме омръзна. Съм малко по-възпитан. Ама колко по-възпитано се държа? По-възпитано от мен няма. Ма чакай, тук не сме те спрели с кой дошли си. Ма вие сте ми дошли на вратата да ми чукате, моих да не ви отворя. Осъзнаваш? Аз само отворих. Ти само отвори и излезна срещу нас. Аз точно тръгвах с томахавката, взем материал и ви дойдохте. Това е. Как само се отворил? Ви ми изгонихте дилъра, брат. Това е. Добре, хубаво. Няма да се досъм. Иска добре, дай. Няма и да иба. Чакам във вас. Хубаво, да. Ти си на работа, искаш аз да не иба. Километъра тик-така. Еми, хубаво. Полицията ме напутва. До сега бяха чутави полицаи, дойде един бургаски и почна да такова. Еми това е, аз затова ти продавам с апартамента и заминавам там. Да бе, неща да ги видя на снимка канче. Бах ти лудите копелета. Софийските няма проблеми, обикалям с брадата и с броята на моторджиите ги видях, какво става колеги, как е той гови. Точно в София, преди малко на екото, да. Ебахте маняците. Всички са ебахте пичуите. Поздрави с сирената, той гови. Дойде ти и почна да таковаш. От колко време си в София? Си малко по-възпитан. И трансформирай се с тези софиянци. И как да се държа нормално с видеото съм на вратата. Остейки тези разговори, дай да тръгваме. Подкрепление чакаме? Да. Чакаш подкрепление? Добре. Тогава, ако чакаш подкрепление, да затварям, поне да чупите вратата. Защо да го улеснявам? Омръзна ми човек, гладен съм и направо ми до тук ми вече. Ще напусна и столицата си, ще фана самолета и ще възирам накрая. Та курва се смее. Тя е смешно да не я развиваш. Тя винаги е смешно, когато аз се набутвам с пари. Ко трябва да видя в този таблет? Изгостиран ли съм да справите? Днеска времето ще е дъждовно и това това. Симон Милков ме е пуснал жалба, знаеш ли? Прокуратурата да. Пуснал ме жалба. Не. Да. Ще ме нападаш? Кой искаш да видиш? Ела. Каниш ме навънка. На лайф съм да знаеш. Ще вадиш пистолета? Не, аз си говорим. Аз съм поръчал да си говорим, не го познавам, не ме интересува, кой искаш да ми кажеш. Никакви престъпления не съм извършил, никакви пари не дължа, и губиш ми времето в момента. Какво правиш този таблет? Какво пишеш? Ти му пишеш 2 часа, ма не. А? Ай, чао. Айде, четвърто район, но те каза, че ти името може ли документ? Документ. Не да ми кажеш документ, ти си орган на реда на вратата ми. Документ, ако обичаш. Документ. Ти можеш с китайска униформа, искам документ, дози документи. Ще пратя адвоката, не да ми се представиш охранителния полиция, ти дори не си полицай, маняк.
Документ, ти ми вземаш документите от вратата. Така ли правиш? Айде, дай сега да се представиш. Имате на видео 4-то районно. Handle My Business, 5000 човека, снимайте го този колега и утре да го намерим. Кой е той точно? Той е famous, you famous нега. Айде, дай, как се казваш, момче, ти другия номера на униформата? Взимаш ми книжката, номера на униформата. Легитимирай се, колега, ще имаш дело за той нещо, да знаеш, паня. Ти спираш да си полицай, ще изпратим в андерграунда да видиш колко е генгста там. Да. Готов ли си? Ще издържиш ли напрежението? Опасно е там, разбираш, не може да съм отрие така, тук така. Някой ще си предаде ли документите, кой ми взима личната карта, аз затварям повече няма, видиш, отивам да пия, разбираш ли? Аз съм си го заслужил партито. Разбираш ли? Докато ти бачкаш, аз съм бачкал по 3. Да. Книжката ще връщаш ли? Боли ма хуя за книжката, 100 евро изваждам нова, че ама нека. Ай, лапай се потапай. Ебах те в педераза. Шивай бах, мълчиш ти убити. Взе си книжката. Не, да оставям си книжката, утре ще я даде. Разбираш, и утре мога да изкарам много 100 евро експресна поръчка в газа. Щупиш ли вратата, педал? Щупи вратата, заблъскам томахавката, ще иба майката. Педерази да еба на вратата ми дойде тук. Освобождай Airbnb-то, отиваме в шената. Кучката, умрите. Защо не изчака поне да... Нищо няма ги изчаквам тия мърши. Той ще ми губи време тук. Изчезвай на бъдете. Добре, няма ало. Ало. Защото е просто мокра, ще ти разкажа. Биги в газа на мен, читолника ми тик-така, отивам да се шибам. Това са едни обикновени шматки отвънка, да го знаеш. То сега ма някакъв вида тебе в Бургас, ще видя колко време си полицай. Едно бизнес педал. Викай подкреплението, жена. И женствен гей. Майка, ти ще иба, педал. Ще идваш тук, докато се шибам на главата ми. Мариком, ихоле, пута мадре. Да им фърля 100 евро да отида за материалните педали. Уважай полицията на майките пуката. Скъпан гей. Глобата за безкнижка да шофираш, когато имаше 10 евро, да знаеш. Така ти се пуска жалба за полицай, който ми отне книжката. Ще не уе. Сега ще пусна и музиката. Ела ме разбий вратата, майка чипа. Влиз, въоръжен съм до зъби копели, не влизай, трябва ма гърмиш. И чуйте нега, че имам и бронирана жилетка. Можеш ли да стреляш главата? Няма да ме чукаш. Не ми чукай на вратата. Дойдоха всички, ще влизат. Ще влизат. 5 полицаи има. Сега ще му чупят вратата на глав. Няма да отваря. Маняк звъни на Люботаков да идва. Няма да отварям. Да пее. 4 са вече от тия. Няма да отварям. Мога да ви кажа, че трябва да ти взема. Няма кой да отваряш, те са 4 човека. Те нямат право да прикачат. Няма да им отваряш. Излез навънка, те иска да ме взимат. Мога да не го слушай, знаеш колко е просто. Ще седи по там майка си полата, аз съм в килията. Нека чупят вратата, ама наскачат на лайф. Да, сега ще седим тук. Даже знаеш какво заслужава сега да увеличиме музиката на Макс? Не, заслужава да звъним на адвоката. И гледам на такова. Това не са полицаи, те са с китайски униформи. Ще е малко.
G.I. Joe сега ще ви отвори. Изчакай ма само. Unpacking него. 10 000 миндил, мен сега ще ме вземате. Мисък или миндил. Букук. Деми крещяни мисък или Нали ще правим интересни Ти ми се правиш на интересна, ще айде, пак хубава да слагай го това. Деми крещява е миндил. Изчезва в Да. другата стая, защото заждат колумбийки. Типа майка. Бутни това тук е хубаво го приликвида. Още, са го телесно псе. Бутай, бе, леше ти, бутай, хубаво. Колко се просто за нищо не ставаш, да знаеш. Изчезвай, за нищо не ставаш. Ама за нищо не ставаш. Махай с отбата. За нищо не ставаш, Букук. Ти за още повече нищо шаш, но те вземат това Букук. Не, му отвори, пък ще виж тогава. Не съм дължен да отварям никой, аз не съм поръчал мъжки ескорт, поръчах си проститутки. Модерни тия, ако ма вземат, лази ми кеша, тая курва да ми вземе парите, виждаш. Чудевка, да. Модерни, ти си една шматка, дето не те знам колко ареста имаш. Ти не ми обясня кой ще ми прави. 4 човека ми чукат на вратата и много иска да се видим, не знаеш. Звъни на адвокат да идва тук пред вратата, защото ще им ба майка. Виж. Виж. Коста, ние не можем да спим, бе. Чакай, де ми чукай на вратата, не можем да спим, бе. Ко правим? Уж за музиката дойдохте, сега вече ви боскате. Ще стреляте ли? Ко ще правите? Остави ме пред вратата и отидете. А? Колега, имаш ли заповед за да ми чупиш вратата на Airbnb-то? Добре, от адвоката идва всеки момент, да знаеш. До 10 минути адвоката е тук, да знаеш. Добре. Хубаво. Айде, чупете вратата и ще се платите, добре. Да не вземеш да ме избръчиш с пистолета при шпионката. Светиш лазера, добре. Ще ме гърмите ли? Какво става? За кой това подкрепление? Колега, нещо да няма... Да не съм терорист, какво става? Всичко ми е ясно вече. Какво става? Вие наистина сте полицаи, май сте с китайски униформи, а? Маняк, тия не са чингета, това са мафията, да знаеш. Сега ще звънна на истинските полицаи на 112, да знаеш, ей сега звъня. Ай.
Звъним на истинската полиция. Това е мафията на вратата. Тези хора са мафиоти. Ала? Тези хора са мафиоти. Има някакви полицаи на вратата ми, обаче не са истински полицаи, казвам ти, виждам ги. Имам чувство, че мафията е на вратата ми. Да, блъскат много настоятелно, ще чупят Airbnb-то, тия хора не са чингета, май иска да ме нападнат. Ами намирам се в Лозенец, сега ще ви дам адреса, да изпратите някакви истински чингета, да ги махнат. Те дойдоха за проверка, не ми връщат шофьорската книжка. Гледам един лазер отвънка, май ще ме гърми през вратата. Пък бая китайски униформи има, това е София де Жанейро, си ебало мамата, разбираш. Аз бях нападнат 2-3 пъти, почвам да влизам в параноя, казвам често. Казвам ви адреса, сега един момент.